И здравейте хора, аз съм Стив, какво става? И днеска излезна новия сезон, новия Брал Пас, тук взимаме такива работи, квестове. И днеска ще събираме, ще играем с новия Броулър Кленси. Ето, свичваме си го тук, почти сме събрали за него. И за да съберем тук трябва да изиграме една игра, взимаме тия кредити и го взимаме. И така, и трябва да изиграме една игра, тук на сезон ще има видео на ранкет. И започваме първа игра, за да съберем кредитите и да играем с Кленси. Или Кланси, или там как се нарича, точно не знам. Остава ни една игра, да вземем кредитите. Мисля, че лесно ще спечелиме. И така. Тук го убихме. Видях, че има някакъв евент на това новия Броулър, не съм го гледал, не знам. Тук го убиваме. И сега вече си взехме купите, така че и да умрем, няма значение. Взимаме си купите. И гледайте сега какво става. Епик. Сега тук. Оп, 6000 купи. Взимаме кредитите и новия Броулър Кленси е взет. Взимаме го. И си продължаваме с Макс. Рер. И ето го. Кленси. Днес ще играем с него. Набързахме го до 5 левел, колкото можем. Тук някакви квестове, имаме квестове за Play Again и за Win. Хайде първа игра с Кленси. Да го видим какво прави, аз не знам какво прави. Там гледал съм го, че бие много демидж с супер, ама не съм сигурен точно какво прави. Рейнджа е добър. 1120. И не кой знае колко демидж, ама бавно му зареждат ударите. Чакайте тук това пени. Тук отстрани се зарежда нещо. Абе, ще го разучам. Трябва да видя какво прави. Вече бива по 1344. Супер! Майко мила, това супер е OP. Това е ненормално. Това е OP. Изстрелваме вече по 2. Това е OP. Майко мила. Това не е нормално. Тик. И просто го убихме. Това не е нормално. Тук ще изпълнявам няколко квеста и мисля го пробвам на нещо друго. На някой друг геймод. Той е OP. Кленси. В следващото видео най-вероятно ще играем ранкет. Ще дигаме ранкет. Чакай, той много не играе това. Убихме го. Мисля, че Кленси е OP. И го убихме просто. Гледайте какво става за... Майко мила. Той е Макс. Нищо.
Иначе супер му е OP, той просто ги one-shotва. One-shot. Мисля играя с Clancy, защото е OP. Чува се на хейст, кулата му са супер, какво ли ще направи? Сигурно за 2 секунди ще я убие. Ти е там, бе. Гледайте какво става. Майко мила. Това е OP. Те ще тук има някакъв шанс. Гледайте. Това не е нормално, аз ви казвам. Това не е нормално. Как може толкова силен? Гледайте. Той беше на 10 power up, аз на 4 и пак го убих. Добре. Тук Нани. Какво ще направи? Ги вземаме тези кутии. Сенди. Убихме един. Сега изстрелваме по 2. Сток рейта, стардроп. Джемове ще взема чак на успото. И в този евент. Пейн Брау. Я го видим. Какво е това Пейн Брау? Май се сещам, тук трябва да го отсветиме повече част. По-голяма част. И побеждаваме. Сетих се аз. И ги убихме. Айде да, какво правиш? Сега тук правим така. Трипъл кил. Ние ги победихме май вече. 95%. 97%. 100%. Ето това е лесно, бе. Новия геймът е готин. Аз го бях забрал, че има такъв геймът. Готин е. Тук трябва да отсветиме по-голяма част и печелиме. Който първи отсвети 100% печели. Какво става водата ми? Айде, дайте, отсветявайте. Тия тук нашите... Какво правят? Дайте. Дабъл кил. Това не беше точно. Нашия тук гъс обикаля.
Пак спечелихме. Пак аз съм стар плеер. О, той е геймът, че го играме. Започнаха да ни водят. Водиме ги с 2%. Са те ни водят. Не. Значи като убиеме ни дава такова отсветено място. Не, що не го удари? Отивам да ги убивам, да отсветявам. И прас. Гледайте сега какво става. Направо така. А, само 3. На 3 страни. Това е готино и странно. О, пак ги победих. Това е готино. Видяхте ли, накрая имам разклонение с 3. Това е хубаво и ми харесва. Много ме кефи този бrawler. И вече ги водиме. Ударил. Не, убихаме. На 82% сме. 80%. Пак ще ги биеме така, като гледам. Няма шанс. Нямат. 90%. Деведесет и 5%, айде ще трябва да ги убиеме. Да ги нарисуваме по-точно. Аз го убих. Айде, виктори. Гейм мода новия готин. И новия бrawler е готин. Абе, супер. Много ме кефи. Clancy. Айде, моите и двамата не играят. Какво е това? И какво е това? И двамата ми не играят. Сигурно бота им се пусна сега. Не мога ли ти да ги репортна? Айде, умирай. Не, един хит остана. Един хит. Моите им чувства, че не знаят къде се намират. Те били тук пляж. Майко мила. Това е опи. Опи е. Гледайте, разклонението е на 3 страни. 92%.
Гледай, майка ми, това не е нормално. Вече ми е на 100 купи. Добре. Добре. Ще минем и този квест за Play Again. И ще цъкаме на някакъв друг геймод. Много готино. Оп, имаше един Кленси от моя отбор. Аз сега в началото цъкам с ботове, нали? Да. Убиваме го. Той ми взе кила. Той ме гони. Айде, убихме го. Деведесет 99%. Абе. Сега, дали ще успеем да победим? Айде, Виктори. Елементарно. Що ни дава да цъкаме Play Again? Защото има още един Кленси. Нищо. Епик. Нареар. 78 купи. 1004. Тук поинс. Епик. Пак епик. Кроу. И в момента имаме 77 джема. И знаете ли какво мисля да направя с тях? Понеже аз преди цъках извън кадър с Dynamite и тук имам скин на Рико, имам скин на Шели, но на Dynamite нямам. И затова мисля да си купя ето този скин. Ето така. Тенджу Майк. Закупуваме го и колко е брутален, гледайте. Тенджу Майк. Това е брутален скин. Наистина, брутален. Гледайте го. Брутален скин. Това е брутално. Добре, тук сега ще апгрейдваме Кленси. След това ще му вземем гаджета. Тук не знам кой точно гаджет да вземем, но нищо. Хейст. Айде да пробваме една игра на Хейст, да видим какво ще стане. Дали ще победиме. Защото според мен, ако отидеме до тяхната база и с супера, като гледам хората как умират от супера, сега ще видим. Не. Умри. Не. Искам аз да го пробвам супера ми. Трябва да си заведа супера. Да събра го. Само не трябва да ме убиват. Тега няма ли ме остави на мира? Искам да се доближа до кулата и да просто да ги пръсна. Ще ги пръсна. Той ме изкемпи отвратително лошо. Гати кемперите са тия, какво правят?
То направи моята стратегия. Биха ни. Гати кемперите. Искам да си направя стратегията, която мисля, че ще проработи. Видях, че ще проработи, но искам аз да я направя. Трябва да съм малко по-внимателен. Все пак. Много бавно му зареждат и стрелите. Нашия дори не играе тика. Или пак се опитвам да се измъкна до кулата им. Получава се. Добре. И сега нека да видим. Вау. Наби им страшно много демидж. По принцип не го обичам, но гледах, че така работи с това бrawler. Нашия дори не играе. Айде умирайте, бе. Кати мишките. Умирай, умирай. Не биха ни пак. Няма игра на хейст. Няма. Мисля да игра на Браво една игра. Я да видя. Искам само да видя нещо. На кой място съм в България, ако въобще съм влезнал с Clancy? Какво стане? Тук избираме Clancy. Чакай да. Чакай, това кой е ранг на Clancy? Къде е Clancy на това? Трябва да го дигна над 16 ранки, влизам. Еми, ще се пробвам. Мали този скин страшно много ми кефи, гледайте го. Да. Имаме 5 джема, 0 блинк, но това няма никакво значение. Ама никакво значение. Да видим на Браво става ли нещо. Това е OP. Така умрях, избих топката, но мисля, че това е гол. Гол е? Как не вкара този? Той как не вкара? Не знам, но... Не. Та имам с много цели. Аз обичам шоудаун да играя, не Браво, не обичам
такива работи, но... Гол! Ама ли това да бъде един гол? Айде, това вече трябва да е гол. Гол? Гол, айде, естествено, най-накрая. Айде, и това е гол вече. Айде, печелиме. Много ме кефи този Clancy и това е. И след няколко дена ще направя видео на Ranked, ще цъкаме и Ranked. Гол. Айде. Кристиано Роналдо, само Кристиано Роналдо. Аз съм за Роналдо. Айде умирай, бе. Много се забързамеш. Айде. Втора победа подред. Ще играем на Браво Бал, докато не загубим. И пък на още една-две игри ще изиграме, че видеото стана доста дълго. Но аз обичам такива по-дълги видеа. Ще изиграем още една-две игри. Добре, по-като спаси гол. Нямам удари, нямам как да ги ударя, стига. Колкото е добър. Нямам удари, как да го ударя? Честно. Не, там идва. Ще ме убия. Не. Аз гледах, че има хора, където най-добрия с Clancy вече е 35 ранг. Не знам, тия хора още на първия ден го дигнаха 35 ранг, цял ден ли играят, не знам. Ама явно са супер прота. И също гледах, че най-добрият с Clancy е играл само с Clancy, му е 35 ранг. И му е първи левел Clancy, което е впечатляващо. Даже ако искате, ще ви покажа след тази игра. Сега трябва да вкараме. Той каза.
Сега. Фу. Ти до сега стати лош. Да. И той какво каза? Нищо.